Сега към пътешествията на Маги. Маги Гигова вече в студиото, за да ни разкаже до последното си вълнуващо пътуване до Индия. Маги, здравей! Здравейте! Наистина беше много вълнуващо, защото в щата Мадия Прадеш не бях ходила. А той е точно по средата на Индия и затова се нарича сърцето на Индия. И там бях изненадана от няколко неща, но това, което ще кажа най-напред, ще изненада абсолютно всички. Столицата Бопал е един невероятно чист град. Да, наистина изненадващо, като представите на повечето у нас, от нас е за една мръсна Индия. Да, да, всички си мислят, че ходят. Не, да, кравичките си ходят. И маймуни, има и крави си ходят, защото те са свещени, а пък маймуните са птички божии и трябва да бъдат оставени да живеят, въпреки че безчинстват. Те наистина безчинстват. Те се катерят по покривите, отварят хладилници, ако случайно си си забравил вратата отворена или прозореца. Но другото, което няма в Бопал, няма хора, които спят по улицата. И се оказа, че понеже щата печели много добре от най-различни видове селскостопанска дейност, те просто могат да си позволят или да им намерят работа на тези хора, или който не иска да работи, да си ходи на село. А общо взето това е така. И с сукротце с облако и с малко кютек са си решили въпроса. А преди малко видяхме кадър от тържественото откриване на Мадия Прадеш Travel Mart. Това всъщност е втория по големина туристически панаир в Индия. И там се бяха събрали повече от 200 туристически агенти от 20 държави. Така че много ни развеждаха за да гледаме и оказа се, че наистина има и много за гледане. Самия Бопал, столицата на Мадия Прадеш, той е разположен върху второто по големина изкуствено езеро в Индия, но си имат и няколко естествени наоколо и затова се нарича градът на езерата. После другото, с което се гордеят в Мадия Прадеш, видяхме един кадър с тигър и наистина те твърдят, сега това е шега, казват, ами ние имаме повече тигри, отколкото в Африка. И ти си казваш, окей, след което се замисляш, защото в Африка няма изобщо тигри, те са си един азиатски добитък. Така че, но наистина в този резерват, в който аз ходих, на 100 квадратни километра има 100 тигъра. 103 квадратни километра, може да не са се родили още 3 малки тигрета. И наоколо има буферна зона от към 400 квадратни километра. Сега тези тигри не са зоопаркски. Те си живеят като истински тигри, ядат си каквото си намерят. Главно сърнички, там има такива лаещи елени, които са с големината на куча и са страшно красиви. Сърнички тип Бамби и антилопи, биволи, едни ужасни четинести диви прасета. Въобще тигър е на самообслужване. Това е положението. Лошото е, че и гледача на тигъра, т.е. туриста, който отива да го гледа, също е на самообслужване. И има голям шанс въобще да не намериш и да не срещнеш тигър. Или да видиш само сянката от опашката му, понеже тигрите се плашат от миризмата на човек. И те, разбира се, се опитват да ги прекарат последния начин, като първо вкарват в резервата слонове, тигрите свикват с тяхната миризма, смятат ги за част от пейзажа и после тези, които искат да видят тигър, се качват върху слон. И тези, които се... Има, разбира се, разни слотове с джипове, но тези, които са върху джипа, имат много по-малко шансове да видят тигър, отколкото от два коша отстрани на слона и кандил-кандил. Добре, доколко си в безопасност било той на слона отгоре? Не. Сега тигъра напада само ако е застрашен или ако е ужасно гладен. Обаче слона пък си има физическо надмощие, въпреки че тигър, ако е много мотивиран, може да скочи. Опасно си, общо взето имаше инструкции. Не трябваше да ходим с ярки дрехи, не трябваше да носим парфюм точно този ден. Въобще да им жалим носовете на тигрите беше идеята. Обаче моята рекапитулация от два пъти влизане в резервата. Една сутрин от 5 до 11 и другата от 3 до 7 е много маймуни, няколко птици, много паяци и никакъв тигър. И опашка, не, сянката от опашката на тигър. Казах, ей, това в далечината е тигър. Така че трябва пак да се връщам. Ще трябва. Но да ти е приятно, тъй че... Аз много обичам да се връщам в Индия. Интересното е, че в тази буферната зона има толкова кокетни, такива едни измислени хотелчета. То не е хотел, те са вилички. Най-различни вилни селища. И в началото гледам нещо прашно. Такова, първо, докато стигнеш до там, сега трябва да хода пак на заболекар да ми види коронките, защото такова подскачане беше по... То няма път. Ти си ходиш по някакви селски пътища.
Но наистина много хубави вилички. Банята беше по-голяма от апартамента ми. С два душа, един под открито небе, ако искаш, под звездите, под каквото искаш, отстрани за обиколен с бамбук. Друг с толкова голяма вана, че отивам на закуска, пускам, връщам се, доглезена ми е пълна и така не можах да се изкъпа в тая вана. Но няма значение. Важно, а това, което виждаме в момента, пък е другата гордост на Мадия Прадеш. Нарича се бимбетка. И това са техните, абе тяхната магура. Mm-hmm. Само дето не е пещера. И аз с изненада разбрах, че нашата магура още не е вписана в съкровищницата на ЮНЕСКО. И преди няколко дни си отидоха двама испански учени, изследователи на праисторически находки, които са идвали да проучат магурата и да напишат документите за кандидатстването на магурата към съкровищницата на ЮНЕСКО. Обаче индийците, които ние си мислим, че ядат доматите с колците, много отдавна са си регистрирали бимбетка. И интересното е, че те са на 50 см разстояние, само че твърдят, че хората, които са ги рисували, са били намерили с скелети на 3-метрови хора. И те са ги рисували много по-високо. Сега, разбира се, те се оплакват, че индийците много обичали да пипат. Искали да пипнат какво е той нещо. Обаче аз пък се сетих, че ние обичаме да пишем ни три букви. Точно и през цялото време се оглеждах за благо Джизаса, дали няма да се яви да напише нещо. Така че бимбетка беше наистина голямо приключение, защото там има рисунки от различни периоди. Има от праисторически период, от холоцен, после виждаш, че някъде, когато при нас е било средновековие. И изобразяват с различни цветове и различни фигури най-разнообразни дейности. Другото, което е интересно, че жените са ги рисували. Аз мислех. Мъжете са ходили на лов, осигурявали се прехраната именно на семейството. А пък те като свършат къщната работа, няма да, какво творят. Да правят и почват да рисуват. Аз винаги съм си мислила, че ловеца това го е начертал да се похвали. Ага. Така че развенчаха този мит. Другото ми приключение е, че се возих на индийски влак. Така. Имаше голямо приключение, кадри, най-вероятно. Да. Голямо приключение, защото... Е, сега той не беше от тоя трета класа, дето има кокошки на покрива и гроздове от хора. Но това, което видяхте на първата класа, спален вагон. Той е един безкраен вагон, като са три легла и две странично. И пак три легла и две странично, ако някой хърка в единия край на вагона, ти го чуваш в другия. Но си беше голямо приключение. А до къде пътува? Ами аз пътувах от столицата, от Бопал, цяла нощ до мястото, където е резервата с тигрите. Така че беше ти наистина приключение. Много чист. Дава ти сега за одеялата нищо не мога да кажа. Обаче, по-добре да си замълчиш. Да, обаче ти дават едни такива чаршафи, които са току-що изпрани, завиваш си се и прекрасно. Добре, това ли е единствения вариант да се за транспорт там, за да стигнеш до резервата? Ами, това е най-предпочитания, защото с автобус щяхме да се лангъркаме много дълго време. А то колко време отне? Ами, това отне в 22 часа се качихме на влака, 5 часа сутринта бяхме, но нали по-комфортно да си мисля, че сме преспали някакси. Пък ние си се сприятелихме с голяма част от индийците. Другото, което на мен ми беше много интересно, че бях отседнала в бившия дворец на местните управители в Бопал. Там династията управлява от 13 поколения. И това е клон от прочутта на най-големия търговец на оръжие Ага Хан. Те също са хан. Любопитното е, че в много по-голяма част от поколенията са управлявали жени с титлата бегум и много добре са управили, съдейки по това, че там имат също Тадж Махал. Само, че той е бил дворец, ето го Тадж Махал, 900 стаи. В момента го превръщат в хотел. Със сигурност. Развиват обаче много туризма, което ми прави впечатление. Развиват те и затова правят тези туристически фестивали, за да могат хората да видят не само онзи Тадж Махал и Агра или Джайпур, защото в Индия във всеки град има какво да се види, каквото е любопитното и интересното. Гледам, че не сте успели да свалите видеята, така че който иска да види индийски танци, разхождащи се тигри, да влезе на epicenter.bg. Аз съм ги качила в нашия сайт. И има и други подробности, които най-вероятно сега няма да се сетя да ви кажа. Та ние бяхме отседнали в последния дворец. Ау! Тук ще ви разкажа една страхотна случка. Това е министър-председателя на Индия. Влизам в държавата и те ми казват резервация за хотела. Аз казвам, аз съм гостенка на фестивала на правителството на Мадия Прадеш. Ето ги хората от правителството тъкмо се появяват. Не, ние трябва да ви видим резервацията. Викам, така както ме гледате, бих ли спала на улицата? Не, трябва да ви видим резервацията, как да разберем, че сте журналистка. Вада карти? Не. И нямате препоръки. И аз се сещам, че в телефона си пазя снимка с министър-председателя на Индия. И една снимка врати отваря.
Стана прав. Аха. И ме пусна веднага човека. Това е. Винаги съм знаела, че има позитиви от такава фотографската дипломация. Да, снимковата. И другото, което посетихме, един невероятен музей, единствения в Индия. Музей на племената. Защото наоколо живеят много и най-различни племена. И той е малко така интерактивен, много красиво осветен. По много интересни начини са представени и керамиката. По-скоро са представени къщите на племената, а не, примерно, тук е керамиката, тук са им надгробните плочи, тук еди какво си можеш да влезеш, да се качиш на един чардак, да пинеш от чешма, която е в типичния стил. Разбира се, настоях на изкушението. Имаше там едни 4 лели, които си направили кооператив. Само една говори английски, са пазари, а останалите седят и рисуват. Какво рисуват? Картини. Ага. С маслени бои. По стила на племето Гота, което си живееше там. И аз казвам, добре, искам на една приятелка да ми нарисувате тюркуазена котка. Те казват, рисуваме всичко, което е в нашата стилистика. Примерно компютър няма да ви нарисуваме. Но щом котката е в нашата стилистика и за 3 часа ми я нарисуваха и ми я донесоха в хотела. Пазарението включваше ли заплащането или по-скоро само тематиката? А, не, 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 как? Те ти казват едни пари, ти намаляваш и ако си намалил с 30 на 100 и те са щастливи и ти си щастлив. Ага. Иначе оптималното е 50, ама изиска големи усилия. Още къде ли не бяхме? Защото те го бяха замислили така, че идеята е да видиш колкото можеш повече. Затова ходихме, пак станахме в 5 часа и една бодра група обиколихме целия град да видим как се събужда Бопал и същевременно да видим няколко от джамиите, които са невероятни, няколко дворци. Бях почнала да ти казвам, че спах в двореца на Махараджата. Той е строен 28-ма година, но последния, той не е Махараджа, е Наваб, защото те са мюсюлмански владетели. Последния се изхитрил и е две неща, за които ставаш абсолютен цар и даже бог в Индия. Той е едновременно шампион по крикет и боливудска звезда. И понеже не можел да си управлява двореца, го е превърнал в хотел и го е продал. Но когато отидеш там, той е построен на брега на езерото. Ти просто разбираш колко добре си е живял човека. В един много приятен такъв стил ар-деко е построен и са запазени всякакви старинни неща, антики, които са в залата. Сега, разбира се, аз не бях в президентския апартамент, в който имаше легло с балдахин, но и моето си го биваше. Добре, Маги, много ти благодаря за днешното пътешествие. Още много можеш да ни разказваш със сигурност. Да, и който иска още нещо, защото съм написала на epicenter.bg. Да. Който си мисли, че ние си почиваме по време на командировки за журналисти, греши. Не, не, връщам се, за да си почина. Да, така е. Добре, благодаря още веднъж.